Значи разкопките започнаха на 20 юни по правителствения проект Вия Понтика. Както виждате, копае се, проучва се района около църквата Успение Богородично. До сега сме открили най-така ранните материали, които са от 4-3 век преди Христа, което така е неочаквано и много приятна изненада. Поне до сега се смяташе, че Василико е сравнително ново селище, възникнало около 16 век, може би. Благодарение на тези разкопки, фактически историята на града се върна с около 2500 години назад. В момента проучваме точно на това място, където сме в момента, една казарма, която е възможно да е била и митницата на Василико, понеже тук открихме и една митническа пломба от Константинополската митница. Но това място е било така доста активно още от 6 век, въз основа на открити материали, можем спокойно да твърдим това нещо. Иначе самата сграда е от 16 век, открихме така доста хубави, елитни находки, но безспорно тук има и по-ранни структури, има копани в скалата ями, един канал, който в момента разчистваме, който каза сега не може да се определи с точност каква му е функцията, но определено е античен и така вследствие по-нататъчните проучвания ще разберем може би по-точно за какво става въпрос. Иначе културните напластявания показват, че през цялата античност тук е имало живот. През 6 век, 5-6 век е било един от пиковете на динамика на живот в този район. И вече от 10 век нататък много сериозен е бил живота на това място. Имаме изключително луксозни находки, керамика константинополска, луксозна, глинена с графито, една много хубава 4-фитилна бронзова лампа от 6 век, много гробни дарове, понеже зад църквата се разведе некропол от 16 век, който ни предоставя възможността да поръчам погребалния обряд по това време. Доста съдове цели запазени и така наистина обекта даде много като находки. Това може да се каже.